Вие сте с късните новини по света и у нас. Добър вечер. БСП ще подкрепи Румен Радев и Илияна Йотова по пътя им към втори президентски мандат. Държавният глава обяви още през февруари решението да се кандидатира отново. Но тогава БСП замълча, за да изчака парламентарните избори. Каква е позицията на левицата за съставяне на правителство по темата Милена Кирова? Предизвестена подкрепа от столетницата, президентската двойка Румен Радев и Илияна Йотова просто трябваше да почака няколко месеца. Работна група от петима души начело с Корнелия Нинова ще разговаря с Радев и Йотова. За формулата за издигането им и политиките, които ще отстояват като кандидати за президент и вице-президент. Закъсняла подкрепа възмущава се Кирил Добрев преди Националния съвет. Жалко е, че трябваше да стигнем до тук. Смисъл, сервитьора дойде, раздаде сметките и ситуацията е, виждате каква е. Корнелия просто трябва да излезе пред партията и да се извини. Да се извини за всичко, което направи. Въпросът е следния. Защо беше необходимо да загубим изборите, за да подкрепим Румен Радев сега? Отчетохме всички като наша обща грешка и една от грешките в кампанията, това, че по време на кампанията за парламентарни избори не издигнахме или не подкрепихме кандидатурата за президент и вице-президент. Да, това е отчетено като грешка. И не съм се извинявала, нито от мен някой е искал това днес на заседание на Националния съвет, нито смятам, че това е решение на победа. Преди да се завърти рулетката на мандатите, от БСП приели позиция. При предлагане на правителство в мандата на ГЕРБ, парламентарната група на БСП да гласува против. При предлагане на правителство в мандата на втората по численост парламентарна група, тази на Има такъв народ, да се проведат консултации и БСП да даде подкрепа, въпреки че няма да участва в него. Цената на подкрепата отляво. Пет условия към кандидата за министър-председател. Ако действията на кабинета противоречат на политиките на БСП, то той няма да получи подкрепа. А ако БСП получи мандат, решението ще бъде на Националния съвет и парламентарната група. Нинова загуби подкрепата на част от младежите в БСП. Причината – слабия изборен резултат. Буса ясно показва от ориентацията на другарката Нинова. Нинова уточни, че оставката и искат няколко младежи от организацията в Перник, а не цялото младежко обединение на БСП. Демократична България няма да подкрепи правителство на ГЕРБ. Потвърди в студиото на Денят започва с Георги Любенов, депутатът доктор Александър Симидчиев. Председателят на парламентарната група на Демократична България Христо Иванов заяви пред Дарик, че партията му не иска избори, но същевременно не е готова и на всякакво управление. Страната е пред три едновременни кризи и трябва реално ефективно управление на промяната, смята той. Пред БНТ Александър Симидчиев определи закриването на Националния оперативен щаб като грешка, а от ГЕРБ отговориха, че всички власти по управление на кризата са на място и работят. Демократична България няма да подкрепи кабинет на ГЕРБ, потвърди доктор Александър Симидчиев. Ясно е. Под каквито и да условия. С Борисов, без Борисов, който вижте, и да е вътре, експерти да са вътре. Вижте, едно от нещата, които видяхме, и то е в продължение на доста дълъг период назад, един 10 годишен период назад, беше възобновяване на един и същи модел на управление, при който до голяма степен изпълнителната власт не се отчиташе пред парламент. За отчетността от ГЕРБ контрираха, че именно те са предложили обхвата на комисията по ревизия на управлението да бъде 10 години. Не идват никакви облаци над ГЕРБ. Вчера от мутри вън предложих да има комисия за ревизия на последните 4 години. Ние предложихме да се ревизират не 4 години, а се ревизират 10. От ГЕРБ заявиха, че в парламента не се дава дума на опозицията и че те са единствената партия, която иска да изпълни решението за мажоритарна система. Причината, поради която Станислав Трифонов и неговата партия участваха в изборите, основната причина беше, че парламента не се съобразява с референдума. А ние чухме, че
Да, може да има мажоритарна избирателна система, но някой друг път. Според Симичиев, премиера в оставка Бойко Борисов е трябвало да се яви в парламента вчера. Всеки един премиер, на него му се дава мандат от парламента, т.е. той поема ангажимент пред парламента, той трябва и да се отчете пред парламента. Те отказаха думата на Томислав Дончев, т.е. те не искат да чуят плана за възстановяване, искат да дойде премиера, за да могат да се грубо казано, гаврят с него в пленарна зала. Тимичиев допълни, че Демократична България ще формира динамични мнозинства по теми с общо съгласие с повечето партии, а Добрев, че стратегията на останалите групи е да се променят изборните правила без мажоритарен вод и да се върви към нови избори. Дали парламента ще продължи да заседава в старата сграда е неясно. Тя е по-подходяща за това, което трябва да направим, а това е да върнем парламентаризма в пълната му сила. Тези, които отвън викаха мутри вън, влязаха в парламента и се превърнаха в мутри, защото какво друго може да бъде поведение в парламента, което да отнема думата на опозицията и да налага силово определен ред. Закриването на Националния оперативен щаб от Демократична България отчетоха като грешка. Трябва да има орган, който да поеме отговорността за всички аспекти на пандемичния процес. За COVID-кризата си отговаря министъра, отговаря главният здравен инспектор, отговарят РЗИ-тата. Според доктор Симичиев, щаба е взимал повече правилни решения, но е липсвала ясна комуникация с хората. Пиян шофьор предизвика катастрофа на автомагистрала Тракия. Той е шофирал с 3,43 промила алкохол в кръвта. За щастие, при инцидента в района на 123-я километър на автобана няма пострадали. Мъжът е задържан, а случаят е докладван на прокуратурата. Има съобщения за напредък в преговорите за спасяване на ядрената сделка с Иран от 2015, които се водят във Виена. Според Reuters има разбирателство по някои предложения на иранската делегация. Участват и представители на Франция, Германия, Великобритания, Русия и Китай. Целта е да се договори вдигане на санкции, наложени от Съединените щати при излизането им от сделката през 2018 и връщането на Иран към условията по нея. Техеран обаче обяви ново нарушение. В Натанс вече произвеждат 60% обогатен уран. Произведени са първите 9 грама и това е възможно за един час. Дни по-рано ядреният обект беше подложен на атака, която според Техеран е терористичен акт, за който обвини Израел. Днес властите посочиха извършител. Човек на име Реза Карими, който е напуснал Иран и се издирва от Интерпол, от агенцията обаче не потвърждават това. Светът се сбогува с принц Филип, съпругът на кралица Елизабет II. Херцогът на Единбург почина на 9 април, само 2 месеца преди да навърши 100 години. Скромен, но с внимание към всеки детайл и при спазване на всички противоепидемични мерки, такъв беше последният път на принц Филип. Всичко за церемонията от Теодора Гатева. Топовни салюти, камбана звън и представители на различни видове войски бяха част от погребението на принц Филип. Целта на всеки от елементите беше да почете непоколебимата вярност към нейно величество кралицата, с която беше заедно повече от 70 години. Особено внимание беше обърнато на любовта му към морето и службата във флота. Осем минути. Толкова продължи траурната процесия, която тръгна от замъка Уинзор и стигна до параклиса Сейнт Джордж. Ковчегът беше покрит с личния флаг на принц Филип, с венец върху него, сабя и шапка от военноморския флот и качен на специален автомобил. Херцогът лично участвал в проектирането и подобренията по него, избрала и цвета. След автомобила вървяха четирите деца на Филип и Елизабет II и 8-те им внука, като между братите Уилям и Хари беше братовчет им Питър Филипс. В края на процесията беше автомобилът на Елизабет II. По пътя в Шпърлир се бяха подредили съпругите на децата и внуците на Филип и кралицата. Преди началото на траурната служба, Великобритания запази минута мълчание. В параклиса присъстваха само 30 души на дистанция един от друг в съответствие с COVID-мерките. Псалмите и песнопенията също са били избрани от принц Филип. Един от тях е изпълняван за 75-я рожден ден на херцога. Службата се водеше от тенорийския свещеник на Уинзор и архиепископа на Кентърбъри.
Отличията на херцога, ордени и отличителни знаци, които е получил в Обединеното кралство и британските територии, бяха поставени до ултара в Параклиса. Изпълнение на гайда, няколко военни марша и химнът на Великобритания сложиха край на опелото. Почет към принц Филип изразиха обикновените граждани. Море от цветя има пред Бъкингамския дворец, а жителите на Уиндзор изпратиха херцога на Единбург с аплодисменти. И в края на емисията в Казахстан се приземиха двама руски космонавти и американска астронавтка. Сергей Рижиков, Сергей Куцверчов и Кейт Рубинс завършиха мисията си с модула за спускане Съюз МС-17. Те бяха на борда на Международната космическа станция от октомври 2020. През това време са имали едно излизане в открития космос и са провели повече от 50 научни експеримента, като 4 от тях съвсем нови. Тримата са в добро здравословно състояние, а след кацането Кейт Рубинс получи букет цветя. Така завършваме. Спокойна вечер.